Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в 4 май епизод на Welcome to HanoL. Продължаваме напред машини, този път... Стола ми, надявам се, няма да се разпадне. Този път вече имаме някаква информация, евентуално къде се намираме ние, или по-скоро какво ни трябва на нас. За тази цел обаче трябва да фърлиме едно око над картата. Та, мисля, че ще имаме прогрес в рамките на този епизод, така че благодаря ви много, че сте тук. Настанете се удобно и видиме къде са нещата, които ни трябва. Така, от тук почва всичко. Тук беше училището. О, ето тук трябва да бъде. Ето тук трябва да бъде. Чекайте. Тук под училището. Как да стигна аз? Тук ли бяхме ние? Да. Обръщаме наляво и само надолу. Чакай малко. Чакай, че забравих контроли. Тук. Добре, имаме бредвини, което е win. Най-вероятно ще кълцаме. Информация относно това какво се случва като събереме всичките DNA's, като събереме всичките вещици, т.е. очина вещици. Значи като събереме всичките DNA, които са 100, както видяхте в началото, ви дава възможност да се телепортирате. Където искате из HanoL, може да се телепортирате. Ако събереме, не знам си колко, 50 очи примерно или нещо такова, чакате да им в правилната посока ли вървим. Да. Можем да... Да атакваме по някакъв начин, имаме някаква атака. И ако събереме 15, уоу, как светват лампите. От ония орбовете ли, какви са там. Дето издават някакъв звук и ни дава някаква по-лека атака също. Така, добре, сега стигаме до училището. Трябва да минем през централния му вход, да махнем и да пръцнем. Не продължиме напред. Не. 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 Много е важно да я прецаквате с собствени ски. За да може никога да застава пред вас. Красавица моя. Аз къде отивам обаче? Трябва ли да е на кълца? На финанци? Маме. Не си ли, че има? Мале машини, нещо ми стръпна вас. Много ме притесня. Това ви затмусвам. Трябва да минам. Не пипай. Не пипай. Не пипай, защото съм справа, брат. Не по-добре си хвали, да. Оу, шейт. Искам там да се появиш. Появиш там, да. Тук трябва да взема завоя, майка. Искаме там да се появиш. Къде съм аз? Деден, че? Да, искам и там да ги взема. Добре, попробваме да кучим. Дай да ги размахваш тия ръки, защото кълцам. Сега може ли да разберем къде сме? Така. Тука трябва да слезе надолу. За тази цел трябва да се върнем пред училището. Не ни трябва тия DNA's, защото разбрахте защо. Защото трябва да съберем 100, за да се телепортирам. Смисъл, се оправим и без телепортиране. Въпреки че имаме затруднения по картата. Но сега не ми казвате, че аз отивам зад училището, а не пред него. Всичко е. Сега тук трябва да цъкнем надясно и слезем надолу. Пак ли се появява? Колко пъти трябва да ги направя на филета ти и изродиме? Пак ли ще ми се появява? Така, е сега тука. Виждате ли? Да. Тук евентуално трябва да се насочим. Тук се чува някакъв звук. Някакъв притеснителен звук. Братко мой, не дей да скачаш! Не дей да скачаш, защото кълцам! Защото режа! Съм на едно кръв, но режа! Айде, стегни се! Айде, братчете моя! Давай, припкаме из гората! Къде се намирам? Тук сме! Тая улица ми трябва! Колко, всъщност колко ни трябва на нас? Две ни трябва. Не, три ни трябва.
две ни трябва, 5 и 6. Хе-хе, мисля, че ги тръсна. И следващото, това едното трябва да е някъде тук. И последното е в затвора. Как да стигнем до затвора, не знам, но всичко измислено това. Ще се оправим. Това, защото е, има ли желание, има начин, майка. Тук някъде трябва да сме машин. Чайте да гледаме. Околностите. Или по-надолу. Не. Значи по-скоро. Може би по-нагоре. Я видим тук, тук какво е? Чакайте, че аз забравих, че имаме фенер. Май ще трябва да се върна. Да ви, искам да съм сигурен, че съм на правилното място. Всеки случай съм доста впечатлен от играта. Ей, бях забрал блока, бе. Можеше да блокваме изрода, като не мога да го поплескам тип. Тук не ни дава, поради някаква причина, нищо не ми излиза на мапа. Но въпреки това, бе, тук мога да влезе. Тук изглежда като място, в което може да бъде. Моите изчисления трябва да е тук някъде това място. Може би, може да не съм прав. Добре, слизам още надолу. Видяхме всичките къщи отляво. Трябваше да е на тази на Industry Lane. Но тя продължава още надолу. Я да видим още много надолу, много, много надолу. Добре, продължаваме надолу. В крайна сметка трябва да го намерим това място. Аз съм се снимал на телефона, къде е локейшъна на полицията. Не на полицията, на смисъл на затвора, но той мая в полицията или нещо такова. Всеки момент най-вероятно ще се появи някакъв изрод, защото се размотаваме доста време тук. Необезпокоявани. Да очаквам някакъв изрод тук. Но за сметка на това ние си имаме бредви. Заваля някакъв дъждец, майка. Някакви светкавици. Ей, това са тия, да не биде тук. Е, тук сме машини. Hanwell Power. Трябва да дропнем бредвини. Рип бредвини. Липсваше ми, липсваше. Ще да кажа, липсваше ми. По-добре да ми се появи тази ръчичка и да влизаме в батя. Защото се чуваха някакви притеснителни неща. Влизаме. Добър вечер. Добър вечер. Тук е тази гумичка, моля да взема. Кажете сега, колко от вас имаха такива гумички в училище? Добре, тук е едната от картите, петата да речем. Те не са намерени реално. Но кой знае тук каква свинщина ще ни очаква? Какви са тия неща, които изглеждат като някакви кретечници? Или на мен е просто само кретечници си ми в главата? Тук няма нищо. Трябва да внимаваме с фенера. Да не уейстнем фенера. Братя мой. О, тук си се разхождаме на някакво. Тук изглежда някакво лежит местенце. Особено с това вентилатор. Тук да не е някаква бомба. Не, има телефон. Ой, ой, ключ. Добре. Walter, I need you to set up the auto power contingency. At 8 PM tonight, the gates will close for the last time. And it's inevitable that residents will be left behind. They'll need the protection of our systems. In order to survive long enough for the ministry to mount a rescue, if they decide to do so. За къде е то ключ? Unlocks.
заключва всичко, брат. All in съм тук. Аз не видях нещо заключено, но... Пистизвици. Тук има ли врата? Аз вече като имам ключ за всичко, искам да има врати навсякъде. Я дайте да ги огледам от тази страна. Този звук... Е някакъв доста притеснителен. Вижте ги тия какви са. О! Това е изглежда като... О, защо надолу е? А! Чакайте да дропна бомбата. Кенефче. О, тук имаме DNA. И околна вещица. Тук има нещо. За спорта вече ги цъкаме. Няма смисъл от тях. Няма да се ведеме с то. Дайте да видим какво става с изводите. Какво става? Кой? Кой се разхождаше го пръсна, бе? Това дори не го взимаме така. Това дори не ми трябва. Тук ще... Чули ли сякаш някой ходеше или? Абе, нещата не са добра, а? Това е някаква машина, бе. Някаква машина работи. Бам, бам. Мале, защото... Там и само... Мене се видя някой лена, аз съм настръхнал като яренце. Това е. Трябва да си паза фенера. Това тук има ли? Как ли затворено? Аз имам ключ за всичко. Добре, сега нека си ми става по-спокойно, не знам. Не. Това са някакви като турбинки, някакви генератори. Мале, защо на толкова много кабели, тук им чувствам, че ще се превърнат в земя. Аз май много, много страшни игри съм играл, а? Аз май доста страшни игри съм разцепил. Тук има ли някакви работи? Има някакъв кран ли, бе? Трябва ли да го слагам някъде? Да няма някакви тръби тук, къде трябва нещо да се направи. Аз да съм пропуснал. Добре, много интересно. Да, играем. Супер големи... Оп. Ето една такава врътка. С супер големи размери. О, тук има много врътки. А, това не мога да го пипа. Има още едно такова. Тук нещата взеха да стават много съмнителни. Какво правим с толкова такива работи? Ние тук като идохме. Те някъде трябват ли им тия? Чакайте да видим там в ляво. До сега не ми изглежда, до сега ще ми трябва такова нещо. Обаче тия звуци ми притесняват. Тук е да... Какво правим, да не се запаля тук с нещо? Добре. Това го завъртяхме обаче. Аз нося две такива, два крана в джоба. Веднага влизи в гардероба. Нещо пускаме ли, спираме ли, не е ясно. А! Вижте, тук има такова, тук. Поспокойно, бе, батенце. О, да! Наред ли? Аз се представям, че някакъв изрод ще дойде. Къде трябва да сложа другата врътка? О! О! Бомбини! Какво остава тук? Колко бомби носи в гащите си? Е! Как ще трябва да направим схемичката? Ой, тук ще слушаме някакви работи.
Walter tells me the plan. Как да дропна бомбата? Не. Ще гърми ме край. Защо изчезна бомбата? Нали не можеш да взема една бомба? Какво става с тия бомби, бе? Някой краде бомбите тук в тази къща ли? Това какво прави, бе? Ой, тук има такова. Шит, тук разбихме някаква врата. Чакай, бе, чакай, вие какво става? Та игричка, бум, браво. Добре, там сложихме бомба. Тук не мога да влезне. Какво става? Тук има тази пръдня. Аз се стреснах направо, бе, какъв този звук? Тук има още врътки. Али тия не мога да пипаме обаче. Още централна врътка. Някаква мега врътка. Какво направихме там? Избихме някаква врата. Чакай, той е много тича повече. Умри ли се, мой повече? Какво му правим? Това да вземе. Вижте какво има тук, бе. Що има някакви... Това са някакви макети на бутилка от минерална вода в някакъв много умален размер или... Какво правим сега? Може ли не? Лошо, бе. О, да. Та врата всъщност мога ли да отворим? Мале, сега тук ще видя някакъв изрод сигурно. Дайте да видим какво сега. Горем жив. А, не, това е някакъв... Ще вървиме на тъмно, аз светвам на 3, 1, 2. Готови ли сте? Напрегнато ли е? 1, 2. Бъде, няма се погодиш. Оу, шейт. Не, според мен няма се погодиш. Или не? Поне има някакви смъртни, най-мога да пестим в Едера. Аз къде отивам? Какви си тия? Вижте, виждате се... А, те се виждате космите. Омага. Омага! Що хабиш в Едера, бе? Помеш това, бе? А той е там направо. Идвам. Изроден мръсен. С хората ми обясняват, те ли не те е страх от ти игри. Споко, братко мой. Тук защо имаме такова? Остава, Елвис! О, имаме такова, има някакво съобщение. А, това... Това е тази врата. Какво е това, бе, бати? Изчезвай от тука, бе! Какви си тия ръки, бе? Има ли смисъл пак да показвам? Мале, какво е... Изроди мръсни! Много е добра тази игра. А това е ключ! Аз мисля, че е някакво съобщение. Такова... диктофонско. Изроди мръсни.
stuck in the game. Какво са просто? Че са, за къде е тоя ключ? Ще да кажа, са просто тръгам, не само не се тръгам. Тук вече заключвам. Уши. Не запори. Това никакво ни харесва. Нещо огромно ли идва? И просто имам 5-6 гащи. Тръгвам се, аз не знам какво сте избит. Е, там има бомба. Добре, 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 добре. Тръгвам се, тръгвам се, тръгвам се, тръгвам се. Нещо да не прегрява тук работа. Някакъв вулканичен изверг ме преследва. Няма проблеми, брат, аз такива с вечерен. Само не се удари от лампата. Какво се разбра за този извънъжен? Напрегнато ли стане? Какво ме преследва? Абе, аз такива закусвам. Изчезвай, приятели, че идва вулканичния. Къде додохме ли? Добре, добре. Какво става тука, бе? Ще ви разкъсам. Защо сме в матрицата от време на време? Защо от някакви изкачат от нищото някакво е? Моли ли е? Опа! Сега ще ме потолат, не ме е ясно, не ме е ясно. О, не! Се може би трябва, трябва една да изчезне. Чакам тежко. Нали сме взели карта? Само карта ме интересува. Изкепч. Добре, добре, добре. О, сега тук тичам направо. Да, да. Ей, аз нямам. Осъзнахте ли проблема? Аз нямам плесница. Нямам ключ. Нямам френски ключ. Тие ще трябва да ги плескам с уши. Само не мога да ми скачате. Добре, какво да направим? Да се върнем за сътъра. Какво да правим с фаунва с изор? А, чакай, тук има нещо. Добре, да поснимаме. Там имаш ли някаква лопатка, ме? Знаете ли си се това да бъде? Ние за да се взимам от някакъв ли. Какво е това? Ууу, той има 35 гайчни ключа, бе, брат. Елате ми тука, краля на гайчните ключа. Това всъщност е някакъв френски. Чакай малка, бе. Чакай малка, бе. Те са 3 или 4, а? Къде един път ми ги иска турци? Ами сега си повече не там, а си ми не сам. Май схемата е един по един да ги път спътком. Какво ще повече? Не ми се появява. Не ми затваря и отваря и врати. Не ми е тук. Тръгвам си. Довиждане. Не, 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 не. Само да не ми спре това. Само фенера не искам да ми спира. Пъла са. Айде, мачице, моляте се. Тръгвам си, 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 тръгвам си. Гонят ли? А? Кво беше това чудо, бе? Мале... Тук не е чудо. Добре. 5-6. Окей. Сега. Чакайте да видим. Къде е полицейски участък? Един момент.
Трябва ни Clock Tower Street. Я. И вица нещо си close. Clock Tower Street. Я да видим се. Цик, цик, цик. Clock Tower Street. Е, тук сме. Е, това е. Е, това ни трябва. Тук се връщам наобратно. Пръскам ги и направя ги. Какви бяхте изроди вътре? Ням. Всеки случай с този френски ключ направо ги подпуквам. Или брадвини. Брадвини ми звучи някакси по-адекватно. С това сигурно боли много като ги плющиш, но... Все пак брадвата си е брадва, брат, ама ой, има клъц там. Клъц фактор винаги е бонус. Тук сме и наляво, примерно. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Видяхте ли бомбини? Щеше да стане фатал. Аз тук май съм умирал. Какви с тия бухалки и работи? Това чак сами да прави впечатление, между другото. Че като умреш и някакви неща дропваш. Видим са. Тук каква схема ще ни приготвят? С какво се забъркам тук? Тук ли сме? Тук ли е мястото, ле? Ми се пускат някакви музики. Тук? Тук били ли сме? Сме били май? Щъпките взима. Тук били ли сме? Тук май сме били. Miller, I need a fresh inmate transfer as soon as possible. Само тук не сме. 24601 has decided to leave us and will be transferred back to the jail by morning. Тук е затвора. Някой изкъртва вратата. 24 февруари 2017, какво пише? Сън Арън. On the outskirts of the city have most power. Expect calls. Някакъв пак. Тук има такова. А, тук има такова. I need all available enforcement representatives out looking for the doctor. His authority has been strict. Arrest on site. If necessary, lethal force is authorized. I will be visiting the jail today to ensure the arrest of Director Isabel Miller was carried out as ordered. I shall need to speak with her directly. Фунстатука? Тук е много лезе. Да има някакъв ключ да е. Също ни бяхме насякъде, а? Да. Ти не натам, знаеш. Оу, шит. Тук взимаме ли някакъв ключ? Тук са ми дюшеците ли, бе? Много се радвам да видя, че съм прибрал тук дюшеците. Обажа ли ми си по телефона? Само... На мен ли ми се струва доста съмнително тук? Ей, тук... О, има някакъв ключ!
тук. Joy, the phone broke. I need to get on to the warden about why we are down here stuck with all this shit falling apart when the suits are still dead and ask this. These guys are getting impatient. Half of them have even had a trial. I'm leaving early. Какво става тук, бе? О! А, това не може да вземем. Еми, освен да дропне бомбата. Мислих, че това е такова. За поправяне на жици. Явно. Какво става? То, що е затворен тук? Тук ли е изрода? Тук е нещо светка. А, там има DNA. Тоест ние ще трябва да ги отворим тя. Тук има метал детектор, но... А! О, не, определено няма да мога да мине през този метал детектор. А тук какво е станало, бе, батенце? Тук нещата са доста забъркани. Мале машини, знаете ли какво? Мисля да продължим следващия епизод на Welcome to Hanwell. Да видим какво става тук нататък. Така че, ако ви е харесало това видео, цъкнете лайк, дизлайк. Ако не ви е харесало, свидим скоро в следващия епизод на Welcome to Hanwell. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво.